Бившият министър на транспорта и бивш председател на Народното събрание Росен Желязков е номинацията на ГЕРБ за премиер в правителство на малцинството. Той изчете няколко от свои... Всъщност изчете всичките предложения за кабинет, където греят някои от най-знаковите лица на ГЕРБ в политиката, като Делян Добрев, Теменушка Петкова, Красен Кралев, Костадин Ангелов за Министерство на здравеопазването. Всичко това ще коментираме сега с моите гости в студиото. Политическия пиар Нидало Гафари и журналиста от Клуб Зет Пламен Игнатова. Здравейте, благодаря, че приехте поканата. Добро утро. Госпожо Петкова, извинявайте. Госпожо Игнатова, първо към вас. Изненади има ли от всичко, което видяхме допреди малко? Честно казано, не. Знаеше се, че ГЕРБ ще предложи такъв проект на кабинет, в който ще се съдържат голяма част от старите лица, които познаваме. Защото Борисов винаги е питал какво означава експерт, нали, който да не е политически обвързан, да не би да сме завършили всички само училището за политици. Така че виждаме вътре Сачева, виждаме Теменушка Петкова, виждаме Делян Добрев, виждаме половината му стар кабинет. Нали? Любопитното е, че има и няколко души от сегашния кабинет. Господин Гафари. За мен изненади няма. Единствената изненада е, че не очаквах да имаме двама от министрите от Куко. Нали, Любен Дилов и Евтим Милошев, който е един плюс за всички куковци от преди време. Нищо друго не ме изненадва. Логично беше много рискован ход, хазартен ход, с който дава ясна заявка, че или ще го гласувате този кабинет, или въобще няма да има никакви кабинети тук насетне. Отиваме на избори и така поставя в ъгъла всички останали политически формации, които да си правят сметката тук насетне. Приключи ли интригата на кого е министърът на вътрешните работи? До момента знаем, че имаше спор с тази работа. Сега той е предложен отново в кабинет на ГЕРБ. Ами, интригата мисля, че приключи много отдавна. Още в момента, в който от ППДБ снеха доверие от Калин Стоянов заради полицейското насилие по време на протестите срещу БФС. Иначе тук искам да взема повод от това, което Нидал каза за хазартния ход. С факта, че Росен Желязков отиде с пълна папка с министерски имена, на практика се бламират бъдещи преговори за съставянето на правителство с останалите партии. Господин Гафари, от имената, които изчете господин Желязков, освен класическите знакови лица на ГЕРБ в политиката, забелязвате ли нещо друго, което да е интересно, нещо, което да прави впечатление? Например, министърът на транспорта Георги Гвоздейков, който кариерата му потегли от Продължаване промяната Демократична България. Беше министър на транспорта в по-предното правителство на Кирил Петков. Не виждам нищо странно. Това, след като стана в служебния кабинет, защо да не остане и в този кабинет? Явно човека се справя според политическа партия ГЕРБ. Единствено нещо, което сега мене ме притеснява в този му състав, който го излъчва, това, че наистина няма да има преговори и от тук насетне се влиза директно в Народното събрание да се гласува. Сега, къде е големият проблем според мен? По-големият проблем е, че ако бъде гласувано правителството, вече ще бъде проблем за политическа партия ГЕРБ. Защото, даже да имат заедно с Движението за права и свободи тие 105, унесенези 6 гласа или 7 гласа или 10 гласа, през цялото време ще държат като заложници цялото правителство, цялата държава. И вече не знаем кои ще бъдат тези, които ще бъдат държащите в заложници. Като заложници, дали ще бъдат от Величие, дали ще бъдат от ИТН, дали ще бъдат част от БСП или част от ППДБ. В това число и ДПС може да държи кабинета като заложник. ДПС са в голяма политическа формация. Там при тях по-скоро не виждам как, ако не се разбере. Но тези останалите 6 гласа, които са много малички, се опасявам да не са тези, които да почват да разиграват коня си. Може би не сега веднага, но след 15 дена, след 1 месец, след 3 месеца и тогава вече да е много голям проблем. Освен ако не се договори много ясно с някоя политическа формация, не няколко души. Госпожо Игнатова, дайте да обясним набързо каква е процедурата сега от тук нататък. При положение, че се развиват толкова бързо събитията, ГЕРБ СДС има колко 7 дни за да реализира мандата. Колко гласа им трябват, ако приемем, че заедно с ДПС ще участват в гласуването на правителството? Може ли да се получи така, че някои от депутатите на другите парламентарни групи просто да не присъстват на заседанието? Нужни ли са тези 121 гласа задължително? Не. Сега да обясним, това са без съвсем различни неща. За да имаш стабилно мнозинство, трябва да имаш над 121 гласа на практика, защото винаги има депутати, които боледуват, които са в командировка и така нататък. При самото гласуване обаче не се изискват 121 гласа, а се изискват 50 плюс 1 от присъстващите. Това е другото, за което
Сега, ти ми говориш на вие, нека да си говорим на ти, бивши колеги сме, да знаят зрители. Тоест, винаги да, може да отсъстват депутати. Ако си спомниме, при гласуването на кабинета Габровски, така нарочен за отсъстващ беше групата на Възраждане. И при първоначалната регистрация липсваха в действителност точно този брой депутати, колкото бяха нужни, за да мине правителството. Впоследствие се оказа, че от всичките парламентарни групи са се поуспали малко и се събраха впоследствие. Така че това са две различни неща. Ако отсъстват определен брой депутати, едно такова правителство може да мине. И сега големия въпрос е, има ли такава договорка или няма такава договорка. Защото имаме вече публичните заявки на ППДБ за неподкрепа, на Има такъв народ за неподкрепа, на БСП за неподкрепа, на Възраждане за неподкрепа и голямата въпросителна са наистина е парламентарната група на Величие, която, чието представители така в медиите дават непрекъснато разнопосочени сигнали от изминалите дни. Господин Гафари, все пак, ако приемем, че правителството на мнозинството на ГЕРБ ще получи някаква подкрепа, от кои парламентарни партии очаквате да се отделят отделни депутати или да не дойдат на заседанието, или да се успят на заседанието? А може да гласуват за, нали, също? Разбира се, имаме да. И такава хипотеза. За съжаление, съм си забравил бобените зърна. Иначе чак да ги хвърля, да гледаме, да умуваме или тоя глобуса, забрави ги. Много трудно да се каже, защото независимо от всичко, дали ще бъдат част от ПП, т.е. ДБ, дали ще бъдат част от БСП, защото има такива гласове, дали ще бъдат Величие, дали ще бъдат ИТН. Проблемът при господин Борисов ще бъде, че ще бъде заложник на независимо от който да било. И то такъв заложник, при който винаги ще има опасност в определен момент да изиграе този лошия ход. Слави го е правил вече веднъж, виждали сме го как го прави. БСП са го правили също, виждали сме го как го правят. Движението за права и свободи са го правили не един или два пъти също. Така че той залага всичко на тази карта с идеята да покаже на избирателите на ГЕРБ, да покаже на хората в България, че ние казахме, че ще направим правителство, че има стабилно правителство, силно, мощно, експерт. Всички тези хора са по един друг начин експерти, защото са били по един или два пъти министри, т.е. имат някаква експертност в това, което ще участват. Така че единственият ми на мен е проблем е независимо дали ще има кворум достатъчен за 121 или по-малко, дали ще има... Как ще се раздвижат нещата след това? Защото в министерските постове към този момент не виждам нито един, който да е от друга политическа формация. Тоест, не виждам да има взимане, примерно нещо от Величие да се даде нещо на ДБ, да се даде. Не е дадено на никой. Това са само на политическа партия ГЕРБ, техен тотален избор и как ще върви напред, не знам, и то кога може да върви напред. Това означава ли, че Борисов поема пълната отговорност? Абсолютно. Точно това означава. Ние го казахме вече. Самия факт, че Росен Желязков днес върна пълната папка, означава, че Борисов казва, аз ще нося отговорност с моите лица. Дори. Струва ми се дава така една заявка, че тези лица не могат да се еманципират, защото това са моите дългогодишни бивши министри в голямата си част. Но сега, убедена съм, че той е напълно наясно, че правителство на малцинството с 68 народни представители просто не е сериозно и е капан за ГЕРБ, това, за което ни дал говори през цялото време. Защото ще има пазарлък за замминистерски постове, ще има пазарлък дори за шефа на горското. И за областни управители. За да не хвърляме повече, Боб, както каза господин Гафари. Има нещо много обаче знаково. Бойко Борисов беше на срещата при президента. Той може да минат сенца обяви, че Той може да не отиде. Но това, че отиде и застана до Росен Желязков, означава, че аз поемам цялата отговорност. Тоест, ето вижте ме, в пълния обем на тоталната отговорност поемаме и сега ще видим доколко е този рискован ход и дали толкова е рискован. При хипотезата за неприемане на това предложение за състав на кабинет и за премиер от страна на ГЕРБ СДС, папката отива във втория, ДПС. Все още не съм видял, поправете ме ако греша, някъде конкретно изказване от страна на лидерите на Движението за права и свободи, какво ще правят с втория мандат. В този смисъл нека да се върнем към една трета хипотеза възможно. Служебното правителство на Димитър Главчев. Той е в края на своя мандат в момента, но върши много странни работи в края на своя мандат. По мен написа една много интересна статия в петък в Кубзет, която показваше странните действия на господин Главчев от края на мандата му. Например, смяната на областните управители, част от тях на ГЕРБ, въпреки че той е откровено част от ГЕРБ и замяната им с членове или приближени до ДПС.
рокади в службите в края на мандата, при положение, че дори отказа да се яви самият Главчев, отказа да се яви в парламента и да коментира рокадите в парламента. Какво ни говори всичко това? Готви ли се за втори мандат, господин Главчев? На мен лично ми говори точно това, че господин Главчев се готви за предсрочни избори и за втори мандат. Само искам да добавя нещо за нашите зрители. Когато излезе доклада, конвергентния доклад на Европейската комисия и Европейската централна банка за отказа да ни приемат в еврозоната, веднага след това имаше пресконференция на Димитър Главчев, който заяви: ще поискам нов доклад, след като изпълним критериите. Това означава ноември, декември месец най-рано беше казано първо лице единствено число. Точно така. Освен на рокадите в службите, които не са работа на служебно правителство, освен смяната на областни управители в края на мандата на служебно правителство, искаме се да обобщим по-голямата картина. До момента имаме конституционни промени, които все още не се произнесъл Конституционния съд по тях. Това означава ограничен кръг от лица, които могат да бъдат министър-председатели. Това, което се случи на Андрей Гюров, така може би беше едно превантивно отстрелване на един потенциален министър-председател, въпреки че там знаем, че ЕЦБ не разрешава на управителя и подуправителите да заемат политически постове. Парламентът все още не е излучил омбудсман. Съответно нямаме и заместник омбудсман. Тоест, кръгът от лица, които могат да бъдат министър-председатели, на практика се стесни с един, не се разшири с повече. И може би на тази основа Главчев очаква и да остане. Самия факт, че реши да пита парламента аз ли да отида на форума на НАТО или президента, при положение, че ние всъщност може да имаме нов министър-председател до датата на форума, който започва на 9 юли, вече говори за това. Сега наскоро чух една хипотеза от Валерия Велева, че може би пък Главчев трасира пътя за втория мандат на ДПС, когато ДПС, да речем, ще излезе и ще предложи служебното правителство да остане като редовно такова, за да не дразни с собствени кадри. Нали, това е интересна хипотеза. Друг е въпросът, кой ще го подкрепи едно такова правителство в парламента. И как то ще изглежда независимо от мандатоносителя. Господин Гафари, как ви се струва една такава теза и като подвъпрос действията на Главчев, особено смяната на областни управители от ГЕРБ с кадри на ДПС, звучи ли ви като за развиване на някаква нова зависимост от новия силен човек в ДПС, Делян Пеевски? Може така да се тълкува, но може да се тълкува и по-ше един вариант, че той разчиства, той вади горещите кестени в момента, които евентуално следващото правителство трябва да ги извади. И затова сега се подреждат и винаги може да се прехвърли, даже включително хората от ГЕРБ да им се обясни, ми не, ние, той Главчев ги махна, нали, но нашето правителство, аз ще видим как ще. Но разчистване или подреждане, или преподреждане на цялата власт, която ще бъде в следващите някакъв период от време. Съмнявам се, че Главчев ще остане като редовен министър-председател. Или ще бъде вече Росен Желязков, или просто ще се отиде на някакъв вариант, при който вече не знам президента как би назначил и кой би назначил, защото стана много сложно с назначаването, но може да не е Главчев. Това е последен въпрос и към двамата. Не искам отново да хвърляме боб, но все пак вашето мнение. При евентуално отиване на трети мандат, кой ще получи папката? Кой ще получи правото да върне папка с изпълнен мандат на президента Румен Радев? Не, не, и аз няма да хвърлям боб. Сега имаме силна заявка от страна на Има такъв народ, че иска третия мандат. Възраждане на практика вече се отказа, каза, че няма как да се случи. Има такъв народ и президента Румен Радев са в нескрити добри отношения. Нали? Това е ясно, така че не е изключено да получи. До момента най-често третия мандат отиваше при БСП, с което президента винаги е правил един реверанс към левите хора. Нали? Не към самата партия, която някой твърдят, че иска да оглави, като той дори не е неин член. Но това е друг въпрос. Така че не знам. Това е въпрос на негов избор. Няма как да предвидим. Господин Гафари, какво очаквате? Смятам, че ще връчи на БСП трет, защото те са в такава разсипия в момента. Предстои им конгрес, предстои им избор на лидер. Много трудно ще могат и с мандат да се занимават. По-скоро смятам, че може би ще отиде към ИТН, обаче ИТН според мен нямат никакви шансове да реализират каквото да е правителство. Не си представям как господин Борисов, господин Пеевски, Джевдет Чакъров ще връчат властта на Слави Трифонов, който не дава никаква конкретна заявка, че ще участва с тях в първи или втория, така молите да му дадат всичко. Така че по-скоро не. Или е Росен Желязков, или са избори.
Добре, много ви благодаря. На гости ни бяха политическият пиар Недава Гафари и журналистът от Клуб Z Пламена Игнатова. Коментирахме новината буквално от преди минути. Росен Желязков, бившият министър на транспорта и бивш председател на Народно събрание, е номинацията на ГЕРБ за министър-председател в правителство на малцинството. Той занесе при президента и пълен кабинет от предложения за Министерски съвет. В него личат някои от най-знаковите лица на ГЕРБ СДС през годините, като Делян Добрев, Теменушка Петкова, Деница Сачева, Костадина Ангелов, плюс една-две бързи изненади. Реклами, връщаме след малко.